връзка имаме с кмета на Перник Станислав Владимиров. Господин Владимиров, здравейте отново. Здравейте. Всички знаем, че положението при вас е доста неприятно. Обаче сега пък и главният прокурор, господин Гешев, нарече ситуацията направо трагична. Тоест да разбираме голямо безхаберие, големи злоупотреби или как да го разберем сега пък него? Аз не мога да коментирам думите на главния прокурор. Виждаме, че има действия от тяхна страна. Аз още първите си дни сигнализирах прокуратурата за това как е управлявано ВиК дружеството, как е стопанисвано язовир Студена. Виждаме, че има действия от тяхна страна. Аз винаги съм вярвал в това, че институциите ще се задействат и ще си свършат работа, защото действително сме изправени пред голямо изпитание всички ние перничани, пред криза, която много болезнено всички ние изпитваме на гърба си. Добре, към момента вие сте кмет на всички перничани. Политическите цветове не ви интересуват. Мисля, че го демонстрирате и с поведение, и с реакция. Признави го и премиера в известен смисъл. Но въпреки всичко, вие имате и немалък политически опит. Мислите ли, че наистина виновните ще си понесат отговорност? Защото веднага се появиха коментари и сигнали, че пак шуми медийно, а истинските виновници ще се разминат, вероятно, може би. Не ви казах, не трябва политиците да пресират институциите. Аз вярвам, че прокуратурата ще си свърши работа. Виждате, че с действията си тя показва, че активно работи по това да се установи има ли обективно несвършена работа в тази кризисна ситуация. Така че аз вярвам в институциите. Достатъчно политически опит имам. Аз съм стопанин на целия град. Аз съм кмет на всички перничани, не ги дарят цветово. Но няма как да избягам, нали, от корна си, от моята партия. В такъв смисъл тогава уместен ли е вот на недоверие? Аз и пред вас съм го коментирал, че се надявам да има голям дебат за ВиК сектора, защото всички ние виждаме, че този сектор не функционира така, както всички ние очакваме. Че тук имаме една огромна армия от чиновници, които е трябвало да съблюдават как функционира ВиК сектора, как се стопанисват язовирите ни. И виждаме, че има действително обективно несвършена работа, която е трябва да бъде променено този тип функционира на ВиК сектор. И аз се надявам в Народното събрание има точно дебат по същество. И аз вярвам, че това ще се случи, а няма да има лични нападки, политпартизирани и политически сблъсъци. Този дебат по-ефективен ли ще бъде в условията на вот на недоверие? Ние всички не се надяваме да е ефективен, защото тази криза ние трябва да си вземем поуките, защото видно е, че аз казах, че ВиК сектор не функционира правилно. И от такава криза ние трябва да извлечем максималното, за да можем да променим така този сектор, че всички граждани след това да са доволни от услугите, които получават. Вече мисля, че коментирахте в тази посока, че получавате необходимото съдействие от държавата. А кое обаче ви накара да мислите, че през март ще има повече вода за Перник? И вижте, тогава се надяваме южните ветрове, снеготопенето. Във водосборната зона падна вече количество сняг, около 40-45 см. Всички ние се надяваме то да се увеличи до март месец. И тогава при започването на снеготопенето да почне да се повишава обема на язовир Студена. Нормално аз да срещам съдействие от страна на правителството. Аз така разбирам правенето на политика. Нормално да имаме политически сблъсъци, да имаме различия, но в кризисна ситуация всички ние трябва да се обединим, за да можем заедно да преминем през това изпитание. Сега, това напрежение, което се появи покрай тази ситуация с водата, води до игра, хайде ще използвам тези думи, на дребно в Перник. Виждаме сигнали в разни квартали за некоректно гражданско отношение по отношение помощите от минерална вода, които се получават. Там какво може да направите вие? Аз благодаря на всички доброволци, които се включиха, защото все пак това е мащабна кампания, която само общинската администрация не може да направи, така че да бъде достатъчно обективно раздаването и да достигне за всички нуждаещи се. Затова аз пак призовавам, който както и с каквото може да се включи при раздаването на водата, за да може тя да достигне до абсолютно всички, особено тези, които се нуждаят най-много и които са в неравностойно положение.
Тази година обаче оставате без сурва. Вероятно хората ще продължат традицията. Едва ли едно прекъсване, дано да няма повече, разбира се, биха помрачили нещо в тази посока. Обаче това ще има и своите икономически последици. Много хора идват и отвън, и от други страни. Тук горе-долу какви са очакванията ви? И вижте, тя автентичната сурва е в селата ни. Тя ще се състои на 13 и 14. Всички, които искат да видят автентичната магия на този фестивал, на този ритуал, на този обичай, да заповядат понеделник и вторник в нашите села. За икономическата част от непровеждането на сурва, действително местната ни икономика ще пострада. Но пък сега фестивалът е така структуриран, че общината не печели, затова и до година ние започваме още от сега подготовката за следващият ни фестивал, да бъде така структуриран, че и в общината да е добро приходно перо провеждането на фестивал, което ще отиде за култура. Ще го направим нашия фестивал до година по-мащабен, по-различен. Започваме проектирането и надявам се в края на годината изграждането на голямо хубаво сървокарско село, за да може целогодишно всички тези, които искат да видят обичая сурва, как се правят маските, каква е историята, какви са традициите, да заповядат и да го видят в това сървокарско село. Ето, разбрахме, че Перник не е само водна криза, работи се, дето се казва, и за тази посока. Културата, обичаите, въпреки всичко. Добре, ние благодаря ви. Това е изпитание, така че не трябва да спира да функционира нашата община. Да, разбира се. Искаме се просто да се разделим с усмивка. Благодаря ви за времето, което ни отделихте. Благодаря ви. Кмета Станислав Владимиров на Перник. След 3 минути отново ще имате нашите новини.